Всичко това точно в 8. Зад мене се намира циментовия завод в Плевен. Преди 9 септември 1944 година той е бил известен под името Лев и е бил изключително успешен. Сега, след много съдебни дела, съдът присъжда на наследниците на бившите собственици 362 000 лева, които областният управител отказва да плати. Ако вие не си платите парното, ви взимат телевизора. А на областния управител какво ще му вземат? Вие гледате частен случай, аз съм Владо Берян. Фабриката за производство на цимент Лев е открита през 1909 година и е била най-голямата на Балканите. Нейните акционери са били предприемчиви и сериозни бизнесмени, които никога не са си раздавали дивиденти, а са влагали печалбата в производството. След 1944 година фабриката се национализира, а през 2000 година завода се продава от държавата на гръцката фирма Титан за около 8,5 милиона долара. Междувременно, наследниците на акционерите на дружеството Лев се опитват да си реституират част от огромното имущество на предприятието. Процесът започна 1998 година, когато подадохме заявление за първи път пред министъра на регионалното развитие за възстановяване на собствеността ни, принудително удържавена след 9 септември. От 2000 година сме в процедура съдебна, значи Върховен съд, Плевенски окръжен съд, въобще по този законоустановения ред. Вярата ни в правосъдието накрая доведе до така благоприятен за нас изход. Плевенския окръжен съд определя обезщетения за наследниците в компенсаторки и 35 000 лева в брой. Областният управител обжалва решението с мотив, че парите се изчисляват по грешна методология. Съда се съгласява и отсъжда обезщетение от 362 000 лева, т.е. 10 пъти повече. Сега идва и върха на абсурда. Областната управа не обжалва и решението влиза в сила, след което областният управител отказва да изплати както парите, така и компенсаторните бонове. Едно съдебно решение, което е влязло в сила, не винаги е окончателно. В смисъл, има доста способи, които са регламентирани от правото и съответно от законите ни, според които едно съдебно решение може да бъде отменено. Това съдебно решение, което е постановено и където държавата дължи тези пари, е постановено благодарение на това, че предишно такова е било отменено с подобни способи. От една страна. От друга страна, същото това решение има молба от заявителите да бъде изпълнено принудително. С определение на Плевенски окръжен съд е постановено, че то не подлежи на принудително изпълнение. Оказва се, че гражданите не могат да обжалват съдебни решения, влезли в сила, а държавата може да иска отмяна на решението, като прилага нови данни от държавни институции. По повод на същото решение сме събрали документи от поземлена комисия, от данъчните, съгласно които става ясно, че същото е основано на един неверен документ, благодарение на който държавата е ощетена 10-кратно. Ако държавата ви осъди, ще ви вземе и телевизора и четката за зъби, ако не платите. Ако вие осъдите държавата за пари, тя може да не плаща 1 година, след което можете да осъдите чиновника, който пряко ви отказва да плати, и толкова. Всеки, който гражданин или държавата, няма значение, който в рамките на 1 година от влизането в сила на решението не го приведе в изпълнение, без да има сериозна причина за това, подлежи на наказателна отговорност. Ние в качеството си на длъжностни лица знаем това и го имаме предвид. Тоест при всички случаи рамките е 1 година. Разбира се, остава аргумента: държавата действа винаги отговорно и брани интересите на народа. Срещу вас се води дело. Съда определя едно обезщетение от 35 000 лева. Вие го обжалвате, съда постановява 362 000 лева, вие не го обжалвате, нещо ми се струва малко абсурдно дейността на областната управа. Значи не бих искала да се разпростирам във времето, но първо да спомена отново това, което казах в началото, че онова решение за 35 000 лева не е обжалвано, е отменено. Точно по начина, по който имаме намерение да отменим това. Това, че тогава са предприели мерки да бъде отменено това решение и в последствие съда постановява такова, с което ощетява държавата повече, или да кажем присъжда по-високо обезщетение, не искам да говоря предварително, е вече проблем на съдебната система и смятам, че в край на краищата съда е този, който ще се произнесе по въпрос. А защо не го обжалвахте в срок просто?
Предполагам, че се дължи на някакъв пропуск, който става дума за ужасно много преписки. Така, техническа грешка. Стана ясно, че областната администрация действа доста хаотично и с много грешки. Но най-важното е, че държавата трябва да изпълнява законите и не бива да има специални закони, направени за нея. Защото ако държавата не изпълнява законите, как може да очакваме гражданите да ги изпълняват? Вие гледахте частен случай, аз съм Владо Берян.